И сега при мен в студиото е адвокат Петър Петров. Добър вечер, добре дошли. Политическа партия Възраждане. Водач на листата на Възраждане от 12-ти многомандатен избирателен район Монтана и в 24-ти МИР София. Точно така. Това е важно да го кажем, за да знаят за кого да гласуват тези райони хората, които са симпатизанти на вашата партия. Господин Петров, направихме една справка и се оказа, че за краткия срок, в който работи този парламент, 50-я, вие имате 617 изказвания в вашата парламентарна група. Точно така, както и в останалите предходни три други народни събрания, в които сме участвали. Винаги сме били най-активните. Да, за 3 месеца наистина цялата ни парламентарна група е най-активна с над 600 изказвания, над 250 внесени писмени и устни въпроса и разбира се, доминирахме парламентарния контрол към министрите, ние от парламентарната група на Възраждане, както и сме с най-много внесени законопроекти, 23 за краткия живот на този парламент. Затова са ни избрали нашите избиратели и се опитваме да бъдем активни, а не просто ни безгласни букви, но мисля, че най-голямата ни така забележима проява страни от чисто законодателната дейност и изказванията е това, което успяхме да направим последната вечер, ама в последния работен ден на парламента. Аз за това ще поговорим малко по-подробно. Най-напред искам да ви помоля да кажете какви са вашите впечатления от срещите ви с избирателите в Монтана. Знам, че сте били там и в други региони. Как хората коментират това, което се случва в държавата? Имат ли нагласа за някаква промяна? На първо място, от една страна, нека да отбележим, че хората, особено в по-слабо развитите и бедни региони, имат големи очаквания. Да. Защо? Защото доходите са ниски, социално-битовите условия на живот са много лоши, по-лоши от тези в столицата, мога да направя сравнение. И те имат особено високи очаквания към управляващите, като слагат всички управляващи под един знаменател. Те не правят разлика дали има едно евроатлантическо мнозинство, което приема антибългарски закони и проекти решения, и една опозиция в лицето и на Възраждане, като най-голяма опозиционна партия, която се опитва да запази парите, да си останат и да се дават само за българите, а не на чужди фирми или за чужди граждани. На следващо място, наравно с техните големи очаквания, хората показват голяма апатия. Като казват, всичко е предрешено, всичко е купено. От нас нищо не зависи. Най-трудно ще се приборим с апатията обаче. Това, което мога да им кажа и им казвам и аз и моите съратници от Възраждане, на първо място, че ако всичко беше предрешено, как тогава Възраждане се бори за съвсем реално за второто място на тези избори? Да. Преди 3 години ние не бяхме в парламента на тази дата. А вече след само 3 години ние се борим за второто място като резултат. Ама не само се борите, социолозите вече ви определят второто място на изборите на 27-то. Да, вече... Аз бих ви попитал на какво се дължи този възход. Ами може би на това, че ние сме на първо място, сме последователни в действията си в парламента и извън него. Да защитаваме интересите и на България, и на българския народ. Говоря икономически интереси, финансови интереси, тези интереси, които хората ги усещат пряко. Защото когато някой ми казва, сега ще загубим пари от втория транш 1 200 000 000 лева по плана за възстановяване на устойчивост, ние веднага от Възраждане контрираме, преди 2 години бяха заплатени 2,2 милиарда лева първия транш. Някой усети нещо, аз и вие усетихме ли някакво подобрение на нашия живот от първия транш? Не, някои фирми просто ги взеха тези пари и ги усвоиха. Така ще се случи с втория транш, ако той дойде. Е, как да не усетихме? Ще се повиши цената на тока с 20%. Точно така. 1 януари, да. Точно така, ще се повиши цената на тока. Цената на водата вече се, знаете, беше само внесено предложение. Като казахте водата, да ви кажа, много ме впечатли, аз го повтарям непрекъснато, една информация, че оттокът на реките в България 2024 е със 70% по-малък от предната година. Това е информация на Министерството на околната среда и водите. И никой не го коментира. Така, наистина, само да отворя скоба, че имаме поредица от 4 много сушеви години, да, образно казано, но мен пък много ме впечатли писмения отговор, който получих и я видим на сайта на парламента в моя профил от Министерството на регионалното развитие за загубите в канализационната мрежа на различните ВИК по области. Да. И шампиони имаме в Сливен и в Монтана, да кажем, с по 80% загуби. Представете ли си 80%? Вие си родно ли говорите? 80%? Отворете сайта на Народното събрание, моя профил, ще добре, видите... Добре, и никой не е отговорен за това. Така се оказва, че има една колективна безотговорност в България и тя продължава с десетилетия. И когато се чудим защо плащаме такива огромни сметки, ние покриваме загубите по мрежата, които пак ще повторя.
4 бяха ВИК-та с около 80% загуби. А нали сте запознат, че в капиталната програма на държавния бюджет, конкретно ако говорим за 2024 година, ние депутатите, общо казано, гласувахме 6 милиарда лева за капиталови програми на общините за инфраструктура, включваща и подмяна канализации. Се получава така, че едни пари се дават от държавата и загубите са 80% по мрежата. Всеки не може да види таблицата, която ми е предоставил любезно служебния министър. Така е, но понеже заговорихме за водите, преди малко говорихме и за ветрогенераторите с предишните гости и се оказа, че те нанасят доста сериозни вреди на почвата. По техните думи сега, не знам откъде има тази информация. Как стоят нещата в Монтанско? В Монтана и се изграждат изключително много, и това е големия проблем, изключително много фотоволтични системи, и забележете, в земеделски земи, в обработваеми земи, в земи в регулация, което е изключително голям проблем. В момента съм подал сигнал към Министерството на околната среда и водите за това, че при изграждането една такава централа в град Бойчиновци, mm-hmm. и миналата седмица лично бях на място и направих снимки, се изсипват отпадъци, инертни материали и пръст в, забележете, общински имот. Mm-hmm. Общински имот. Там е вече образувано огромно незаконно сметище и съм поискал от министъра чрез местните контролни органи да санкционира и общината, и нарушителите. Mm-hmm. Дадени са предписания до 30 октомври, които няма да бъдат изпълнени, след което наистина ще настоявам за санкции, защото това слагане на фотоволтични централи и включването им в електропреносната мрежа започва да придобива вече размери, които са опасни според мен за българската енергия. Във вашата програма има ли нещо, което ще попречи? Разбира се, предоговаряне на тези въглеродни емисии, които, за съжаление, се заплащат. И те влизат в цената на тока. Ако тя ги няма, тока от комплексите Марица ще бъде много интересно. Въглеродни емисии има и в Турция, има и в Северна Македония, има и в Сърбия. Но Европейския съюз по съответната зелена сделка, условията са тези въглеродни емисии да бъдат така разпределени, и когато произвеждаме ток от въглишни централи, трябва да заплащаме върху произвеждания ток и цената, т.е. да си купуваме тези квоти. Това става? Е големия проблем. И това трябва да бъде предоговорено, за да е по-евтин тока за българските граждани. Какво става с топлоцентралите след така драматичното закриване на 50-я парламент? Последния работен ден. Това, което успяхме тогава да се преборим, е да не бъдат приети две решения, внесени извънредно в последния работен ден, които целяха да другират други три вече приети решения на Народното събрание и като цяло да поведат България към закриване на няколко десетки процента от енергийната система на страната. Включително и комплекса Марица Изток. Мините да бъдат закрити. Защо? Защото на едни 240 декара трябва да се построят едни фотоволтици с пари от плана за възстановяване и устойчивост, което идва да ви каже, че нито една стотинка от тези очаквани 1 200 000 000 лева кървави пари няма да стигне до българските граждани. Понеже заговорихме за парламента, какво стана с регистъра, който имахте намерение да изработите на педофилите? Всъщност, регистъра на педофилите трябваше да заработи от 1 август и да бъде изработен от МВР. И МВР нарушава закона и по-настоящем. Пак ще повторя, МВР нарушава член 43 от закона за закриване на детето, тъй като такъв регистър на осъдените педофили не действа. Следствие на което нарушение поискахме изслушване на министра на вътрешните работи, който в пленарна зала от трибуната започна да рецитира един отговор до мен от неговия предшественик от месеци по-ина по-рано и бях принуден да се изправя от мястото си прав и да рецитирам заедно с него. Такава пародийна ситуация описва желанието в момента на институциите в България да защитат българските деца от осъдените педофили, от чужденците, които са осъдени за да като цяло за сексуални посегателства, живеещи легално на територията на Република България. Как тълкувате решението за избор на главен прокурор? Както го тълкувахме и преди 5 години, когато идентично решение доведе до състезание с един кон, образно казано. Когато коня, образно казано, само 6 месеца по-рано се кълнеше пред медиите публично, че няма да участва в подобно състезание. Вие казахте състезание. Даже, че господин Сарафов не трябва да заема тази длъжност. Да, защото лично според мен то има несъвместимост.
все още директор на Национална следствена служба. Той каза, аз съм си делегирал правомощта на заместник. Аз като народен представител мога ли да си делегирам правомощта на заместник? Не, не мога. Той иска имунитет на народни представители. А не го прави като административен ръководител. И лично за мен не може да участва той в такъв конкурс. А да не говорим, че за да не занимаваме с правни анализи и зрителите, личността му и репутацията му е спорна към момента. И това не би трябвало да бъде въобще възможност за участие в конкурса. Те има ли подписка в парламента за сезиране на Конституционния съд по този въпрос? Нека да уточним, че за сезирането на Конституционния съд са нужни подписите на 48 народни представители. Да. Ние имаме 38. И в момента, доколкото знам, се правят, образно казвам, сондажи, за да се намерят наистина такава група от... С две думи има намерение да се... Да, има такива намерения. Аз лично нямам нищо против да бъда питан Конституционния съд. Най-малкото, защото ако стартира такава процедура в Конституционния съд, дори да бъде избран отново господин Борислав Сарафов, то не отново всъщност да бъде избран за главен прокурор за нов 7-годишен мандат, президентът, поне според мен, има основание да не подпише указа, като се мотивира, че ето има висяща процедура пред Конституционния съд в тази насока. Какво стана с закона за чуждестранните агенти? Той беше внесен в 50-то народно събрание, както большинството от другите закони на Възраждане не беше разгледан, защото идеята на евроатлантическото... Ще продължите ли в следващия парламент? Разбира се, ще го внесем отново в началото на 51-я парламент, защото считаме, че предмета на този закон, и нека да уточним, той засяга само НПО-та и медии, които получават пари от чужбина. Никакви други правни субекти, никакви студенти, никакви ученици. Не, защото много се говори под този... Говори се от тези, които получават наистина пари от чужбина. Това са медии и НПО-та, които формират обществено мнение и само те са засегнати в предмета на закона. Считаме, че тези хора трябва да бъдат обозначени. В него няма санкции. Никой няма да бъде воден в Белене, Сибир, ГУЛАГ и така нататък. В закона пише просто, че те трябва да бъдат обозначени. Ако получават за своята дейност по формиране на обществено мнение, пари отвън. И разбира се, ще го предложим отново в 51-я парламент, да се надяваме, че ще бъде и прият, така както беше прият, например, закона за забраната на джендър пропагандата в училище с 159 гласа. Дени би пак да се опитат да го внесат втори път. В обратен смисъл, да бъде, нека да се опитат, ще срещнат огромен отпор от Възраждане, така както срещнах отпор от Възраждане в последния работен ден, когато ставаше въпрос за работните места на миньорите. Ще срещнат огромен отпор и не само от Възраждане, и от цялото българско общество, защото считам, че българите сме консервативни хора, които изповядат традиционни семейни ценности и не желаят на децата им да бъде преподавана в училище нетрадиционна сексуална ориентация. Което е абсурдно, според мен. Тези дни излезе в планов ремонт 6-ти блок на АЕЦ Козлодуй. Имаше едно доста интересно гласуване в българския парламент. Да, нека да кажем, че ние взимаме вече американско ядрено гориво. Да. Тъй като правителството наложи санкции срещу Русия, от две години, въпреки че 50 години преди това сме изнасяли отработеното ядрено гориво в Русия, от две години насам те не го приемат. И то се складира вече американското ядрено гориво, защото американците са умни хора и те не си го приемат на техна територия, забранено е. И то се складира в едни касети на територията на АЕЦ, които имат срок на експлоатация 300 години. И трябва вече да бъде заравяно в хранилище, което трябва да бъде построено в България. Ако Възраждане не дойде на власт и не бъдат отменени санкциите срещу Русия, нека да се подготвим, че някъде ще бъде изградено хранилище за ядрени отпадъци, като по различни доклади, които са били изработени. Последното, разбира се, географско заснемане е било направено през месец февруари тази година. Мисля, че в Странджа са правили. Не, в село Сумер, община Монтана, област Монтана. А, вашия избирателен район. Разбира се, ние направихме изслушване на министър на енергетиката в последните дни на 50-я парламент. Той потвърди две неща. Първо, че такова хранилище ще бъде изградено в България, честито. И второ, че ще бъде изградено в Северна България. А по различни доклади, най-подходящото по 28 различни показателя е едно село в община Монтана. Как решиха в Северна България, примерно? Заради различните показатели, които са в докладите на БАН, да ви подшушна и че турците имат намерение да изградят ядрена централа. Те вече я изграждат. Така. И около нея не са съгласни да има хранилище за отработено ядрено гориво. А тогава, когато искаха Странджа, Сакар да го складират? Да.
Затова остава Северо-Западна България и това конкретно село. Между другото, и в него в момента има съмнение, че се... Има и обикновено сметище нелегално за строителни отпадъци. Вчера сутринта съм пуснал отново сигнал до писмено министъра на околната среда и водите и утре се очаква да има и проверка от местните контролни органи. Какво става с АЕЦ Белене? Докъде я докарахме? Ще има ли някакво развитие? Освен, че ще се прави седми блок на АЕЦ Козлодуй от една конкретна чуждестранна корейска фирма, което бе гласувано с решение на Народното събрание, точно преди да се разпадне ДПС, и това решение мина с един глас и бе гласувано от ГЕРБ, от ДПС и от ИТАНА, с един глас мина, без обществена поръчка и без конкурс да се строи седми блок на АЕЦ, забележете, в Козлодуй. Може би вашите зрители ще си спомнят, че бе взето решение да бъдат продани и двата реактора, които са въвели, на Украина. И аз питам, кога Украина ще заплати тези реактори при положение, че тя дължи над 150 милиарда евро към момента на всички страни? Ще се случи точно това, което се случи с онзи дълг. Помните към арабските държави в началото на 90-те? Не събираем, над 2 милиарда и половина беше тогава по тези пари долара и се наложи да бъде опростен. И тогава да питаме защо евроатлантическото мнозинство отново било преизбирано, за да уврежда интересите на българските граждани, защото тези пари би трябвало да не бъдат просто прахосвани. Ние сме заплатили тези два реактора. Ние бихме искали да бъде довършен проекта АЕЦ Белене и съответно да имат полза от това българските граждани, някой друг. Е ли възможно да сформирате и свое правителство, защото вие вървете нагоре? Всяка партия отива на избори с идеята да спечели да сформира своето правителство, но това ще го решат българските граждани. Когато те са готови да има правителство на Възраждане, то ще бъде съставено. Бихте ли подкрепили някои от политическите формации, които са сега в парламента или са кандидати за следващия? Бихме подкрепили мандат на Възраждане, подкрепени от други партии, ако те подкрепят нашите основни точки, които сме ги казвали нееднократно. Предоговаряне на парите, които получаваме от Европейския съюз, спиране на договорите за четирите американски бази, постоянно да има национални и местни референдуми по най-важните въпроси и българските граждани да разберат, че от техния глас нещо зависи, а не както до сега. Т.е. промяна на стоящото имаме положение. Имаме 1 минута и 20 секунди. Искам да ви оставя с зрителите да им обясните защо трябва да избират вашата бюлетина. Трябва да избират бюлетина номер 12 за Възраждане, защото считаме, че достатъчно време се нагледахме на всякакви експерименти, всякакви провалени начини на управление и антибългарски решения и закони, конкретно в парламента, което да излучи изпълнителна власт, които увреждат изключително много български национален интерес. България има нужда от възраждането му и считаме, че вече сме озрели за този момент да управляваме в полза на българските граждани, каквито сме и ние, в полза на обикновения човек и се надяваме да получим доверието на хората. Благодаря ви, господин Петров. Благодаря ви. Купуването и продаването на гласове е престъпление.